Следващия журналист Димитър Илиев. Добре дошли, заповядайте, за да поговорим. Кръстихме темата Пътят на Боклук или нещо подобно от гледна точка на казуса, свързан с тонове италиански боклук, намерени в България. Виждаме, че отговорните институции в момента разследват. Иска ми се да започнем с едно въведение от гледна точка на това доходоносен бизнес ли е трансферът нелегално на боклуци? Виждаме, че обвиненията са свързани с буквално едри мафиотски структури, които организират този процес. Добър ден, първо на зрителите на Нова телевизия. С сигурност е много доходоносен бизнеса. Таксата, която се плаща на тези тецове, инсинератори за тон български боклук е 20 лева, за италиански боклук е между 100 и 140 евро, което може да сметнете, че 10 дума за 14 пъти. По-висока цена. Когато говорим за, понеже казахте думата нелегално, няма нищо нелегално в този трафик. Защото това е практика, която примерно съществува от 10-15 години. Италия заедно с Великобритания са най-големите износители на тъй наречения RDF боклук. Най-големите страни, които потребяват този боклук и го изгарят, една Холандия, примерно Нидерландия от 1 януари, Германия, доскоро беше и Румъния заедно с България. Въпросът е, законно ли да се изгаря тук? Изгаря ли се тук? Има ли връзка между това, което хванаха спецполицаите от мафията в Ндрангета преди известно време, с 300 мафиоти, с адвокати и така нататък, в тази влакова композиция, която тръгва от Милано насам, с това, което са намерили в Плевен. Защото то дошло по море обаче. За сега няма директна връзка. Да, не, но и също канал, между който между двете се... неща. Но ето, понеже правим сравнение, на базата на сравнение сега ще ви кажа защо това нещо е опасно. Това е така много от боклука, който влиза от 2013 година още. Всъщност 19% от боклука на Италия идва още през 2013 година и бива изгарен в България. Още и 20%. И аз предполагам, че понеже Румъния спря да прави това нещо от миналата година, мисля, по-голяма част от този остатък от боклук идва в България. Защото се казва, че тези 815 тона на 11 декември са незаконни. Ами, за сега аз не виждам нещо, което е незаконно, смисъл. Тоест всички тези кораби, които са докарвали този боклук, вие казвате, че това е регламентирана процедура. Ами да, има си един договор. Mm-hmm. Смисъл, самия внос на тези RDF отпадъци не е незаконен. Смисъл, тоест, това е нормална практика в Европа. Въпросът е от там нататък какво се случва тук. Значи те се съхраняват в някакви депа. Виждате боклука, който беше открит онзи ден в Плевен. Той практически е навсякъде, той не се съхранява. Той стои от повече от една година и половина там. И нищо не се случва с него. Той не бива изгарен, непрекъснато се правят проверки. Или нещо. Няма замърсяване. А няма тези останал... четири служителки на РИОСВ в Плевен, които сега прокуратурата ги разпитва, те подписват някакви доклади, някакви протоколи, че всичко е наред. Тоест, възможно ли е да се участва по възможно някаква форма? Значи, човека, който стои в Италия, примерно, и когато има съмнение, че той е връзката, нали, с италианската мафия, въпреки че на практика на повърхността няма никаква връзка с мафията, Серджо Гоц, на времето е бил разследван в Италия за това, че е занижил документално нивата на арсен за боклук, който е изнесен в Германия. И реално само става дума за случка от 2010 година. През 2018 година той е оправдан, защото изтича давността на това престъпление. Тоест тези боклуци сега, които казвате, че са тук към България, които идват, ами, има ли опасност да бъдат сигурност, някакви токсични опасни? Със сигурност да. Със сигурност да. Другата връзка, която аз ще ви кажа, която е много интересна, освен връзката в Италия, която знаете, че примерно боклука в Милано се оперира от италианската мафия. Смисъл, това не е нещо, което в Италия е нещо, което да е супер изненадващо. Знаете, че това е традиционна сфера на действие на италианската мафия. Примерно,
В Италия, в България, примерно, знаете, че собственик на всички тези тецове, които изгарят тези отпадъци, бизнесменът Христо Ковачки, който, ако проследим неговото израстване, бизнес израстване, има връзки доказани с небезизвестния Косо Самоковеца, който беше разстрелян 2003 година. Най-интересното, че той не е тук, големите за това, няма пет, как да направим диалог, но кажете пет какво... фирми, които всъщност нерегламентирани дейности от гледна точка на изгарянето имали. Транспортират буклука, са регистрирани в градовете Благоевград, Хасково, Бургас, Плевен и така нататък. Това са традиционни градове, които се свързват с разпространението на наркотици, примерно от бившата групировка ВИС. Ето една индиректна връзка между едното и другото, и от там нататък може да си прави. Такава някаква схема, то вие говорите за практически над 20-30 летия съществуващи канали, да, опериращи... Това са хора, които оперират в някакви региони и така нататък. Пак казвам, нищо, и тук вече търсим ролята на държавата. Да. Тази практика, независимо, че премиера казва, че още 7 такива депа ще бъдат проверени като в Плевен и така нататък. Тази практика съществува 6 години. И е ролята на държавата чрез нейните контролни органи да провери дали наистина в този буклук, този РДФ, тези РДФ отпадъци се смесват с други токсични отпадъци, каквато има практика в Италия. Което вече опасно вече, и да, здравето. От друга страна, тези инсталации, където в България, където тези отпадъци се горят, това са инсталации от 50-те, 60-те и 70-те години. А изгарянето да, на тези отпадъци в стари 10 секунди, в тецовете има ли опасност да се горят такива неща? Очевидно. Това да се труби, значи, да се проверява. Щом тези инсталации са толкова стари, те не са оборудвани нито с модерни филтри, нито с модерни толкова сероочистващи инсталации. И тук говорим за диоксини, за фурани, за канцерогенни вещества. Много от буклуците, всъщност от Италия, на този Серджи Гоца, идват от една област Кампания. Благодарим. Която е известна, ноторно известна с това, че населението около нея тема с продължение. Е много, много, много благодарим. Неприятни болести тип рак. Добре, Димитър Илиев, благодарим много.